Здравейте! В днешното видео ще разгледаме как може да инсталирате приложението на Sendika Pickup Points. За целта първо трябва да влезете в Shopify App Store и в търсачката да напишете Sendika, като може да изберете ето този резултат и ще видите страницата на приложението. От бутона Install може да преминете към инсталация на приложението. Това ще ви изпрати директно във вашия Shopify магазин и от бутона за инсталация може да го инсталирате. Ето тук вече виждаме, че приложението е инсталирано и преминаваме към стъпките по конфигурация. В долен десен ъгъл може да намерите и чат с нас, като в първата секция може директно да стартирате комуникация и да зададете въпрос при нужда. Нека сега преминем и към конфигурацията на първа стъпка, именно шипинг зоните и шипинг рейтовете във вашия Shopify магазин. Чрез натискането на бутона Manage Shipping Rates директно ще отидете в конфигуратора на Shopify за Shipping and Delivery. Това, което трябва да направим е да отидем в General Profile и тук вече виждаме различни shipping зони. Спрямо това в коя държава ще продавате, съответно трябва да имате shipping зона, която да кореспондира с държавата. В случая, за пример, ще използваме България и искаме да конфигурираме доставки на територията на България. Тук вече виждаме, че имаме създадена shipping зона в България и от бутона Add Shipping Option може да добавим нужната опция. За примера на видеото искаме да конфигурираме BoxNow и за това ще направим един shipping rate, който искаме да кръстим BoxNow. От типа на доставка избираме Flat и от тук избираме конкретната цена, която ще струва тази доставка. Да кажем 3 евро. От Transit Time избираме времето за доставка. Това ще се вижда от вашите клиенти на самия checkout, както и на pop-up. Затова от тук трябва да изберете времето за доставка. За целта ще изберем от 1 до 2 бизнес дни. От бутона наотдолу може да предоставите безплатна доставка на клиентите ви над определена сума. Ако желаете да кажем над 50 евро да има безплатна доставка, избирате този бутон, избирате сумата и давате Done. Това е най-простия вариант за създаване на Shipping Option. Ако искате да изберете да създадете, да кажем, Shipping Option за доставка с PD до офис, но искате да заложите различни цени на база на килограмите, може да го направите от тук. Да кажем от 100 грама до 1 кг искаме 3 евро, от 1 до 2 бизнес дни. Ето виждате, автоматично добавя от 1 кг и 1 грам до 2 кг. Казваме, че искаме да е 3,50. Отново добавяме това нещо. По този начин може да направите вече и по-сложна доставка, която ще променя цената си спрямо килограмите на продукта. По този начин конфигурираме shipping rate. Важно е, когато сме готови, да натиснем Save, за да запазим тези промени. След като създадем нашите shipping методи, може на тази стъпка да кажем, че сме готови с тях и вече да преминем към създаването на нашата първа конфигурация. Нека да преминем към нея. След натискане на бутона ще видим меню, от което трябва да изберем държавата, за която искаме да направим конфигурация. След това искаме да изберем куриер. Ето избираме Speedy и ето виждаме опциите за доставка, които предлага куриера. Виждаме тук, че предлагат и доставка до офис, доставка до бокс и доставка до адрес. Ще конфигурираме всичките опции. Ето тук първо пускаме самата опция и от тук вече връзваме самия shipping метод, който създадохме по-рано днес във видеото. Имаме доставка на офис, кръстили сме си доставката Speedy до офис. Имаме Box Delivery или доставка до кутия Locker. Избираме Speedy до Locker. И за адрес избираме Speedy до адрес. По този начин нашата първа конфигурация е готова и сега нека да я запазим. Ето по този начин виждаме за коя държава, каква активна конфигурация имаме, как се казва куриера, до кои методи имаме активирани опции, както и кои шипинг методи имаме избрани и кога е създадена.
Нека да създадем още една конфигурация, за да може да видим как ще изглежда. По-рано днес конфигурирахме BoxNow. Нека да го изберем. Ето тук виждаме, че тъй като BoxNow доставят единствено до кутия или локър, доставката до офис пише, че е not supported, както и тази до адрес. Съответно, тук ще направим единствено конфигурация за доставка до локър. Тук се казва само BoxNow за примера и ще я запазим. Ето вече тук виждаме, ето тук много ясно се вижда, че този куриер може да доставя единствено до бокс. Чрез стрелките тук може да местим конфигурацията нагоре и надолу. Това значи, че при преместване в магазина това ще бъде първия куриер, който се показва. По-късно в примера ще го визуализираме. Ако искаме да направим тест с тези конфигурации, да ги виждаме само ние, но не и нашите клиенти, имаме такава опция. От тук може да влезем в дадена конфигурация и да я пуснем в тест мод. Ето тук избираме тест мод и я запазваме. Важно нещо, ако имаме конфигурация, която е в тест мод и такава, която е активна, поп-ъпът и приложението ще зареждат. Ако искате изцяло да преминете в тест мод, трябва всички ваши активни конфигурации да бъдат в тест мод. За целта, ето пускаме и това в тест мод и запазваме. Ето тук виждате, че когато сте в тест мод, вече тези избори светят в син цвят. Сега, ако влезете като клиент в магазина, няма да виждате поп-ъпа на Sendika Pickup Points, но чрез бутона Preview in Test Mode. Ето вече след като сме добавили продукта, ще отидем към Checkout. И ето тук виждаме, се отварят вече изборите, като виждаме, че те са в тест мод. Ето тук виждаме, че са в тест мод. Всички конфигурации са в тест мод. Ако искаме да излезнем от този тест мод, натискаме на бутона в горен десен ъгъл. И тук вече, ако преминем отново към Checkout, виждаме, че ни изпраща на стандартния Checkout на Shopify. Съответно, когато сте в тест мод, вашите клиенти ще виждат това нещо и няма да им се отваря стъпката с поп-ъпът на Sendika Pickup Points. След като вече видяхме как да създадем конфигурация, трябва да преминем към избора на план. Това става от бутона тук и тук виждаме няколко различни варианта, като те са от 0 до 50 поръчки. Над 50 поръчки от поп-ъпа ще бъдете таксувани по 18 цента на поръчка. Втория пакет е до 400 поръчки, ще бъдете таксувани по 7 цента на всяка следваща поръчка. Следващия план е до 1000, ще бъдете таксувани с 3 цента на всяка следваща. И най-големия план е до 10 000, като на него ще бъдете таксувани по 2 цента. Може да започнете с избора си на безплатен план, но трябва да следите поръчките, тъй като когато преминете 50 поръчки, ще бъдете таксувани. Нека да изберем плана. Ето тук, ако имате промокод, може да бъде използван. Ако нямате такъв, може да натиснете X или просто Skip. Това, което ще се отвори, е страница на Shopify, която ще ви попита дали искате да активирате този план. От бутона Approve може да се съгласите. И на тази страница вече виждате своя активен план, колко поръчки сте използвали, от кога до кога е цикъла, съответно кога ще се рестартира. Тук има дните и отново казвам броя поръчки. Нека сега се върнем към инсталацията. Следната стъпка, която трябва да направите, е да пуснете самия поп-ъп във вашия магазин. Това става от натискането на бутона Enable, което ще ви прати и на тази страница. От тук трябва да натиснете тази отметка и също така да натиснете Save. Тук имате конфигуратор, с който може да настройвате цветовете, както и различни други бутони в самия поп-ъп. Това ще видим малко по-късно в самия клип. След като сме преминали през всички стъпки, ако всичко е наред и нямате повече въпроси, може да натиснете бутона Everything is Great и да потвърдите своята инсталация. Ако имате нужда от support, винаги може да се свържете с нас посредством чата или от бутона тук. Сега виждаме, че всички наши конфигурации са в тест мод. Това, което ще направя е да влезна и да го изключа за двете конфигурации, които имаме.
И за целта на видеото искам Speedy да бъде първи избор в нашия магазин, съответно ще го преместя отгоре. Нека сега влезнем и в нашия магазин и да видим вече в реална среда как работи самото приложение и какви кастомизации може да правим по него. Ето при натискане на бутон отиваме към самия checkout, като тук виждаме, че методите, които създадохме, са описани със същите заглавия тук. Прямо това на какъв език е вашия магазин, съответно и клиента ще вижда поп-ъпа в съответният език. Това, което може да направим са няколко типа кастомизации по самия поп-ъп. Както казахме малко по-рано днес, може да кастомизираме самите цветове. Това става, когато отидете в онлайн магазин, Team и Edit Team. От тук ще видите App Embeds. Ето тук натискате. И ето тук виждате Sendika Pickup Points. Тук вече може да конфигурираме стила на нашия поп-ъп. Искаме да направим всички бутони и бордери черни. Съответно, за целта ще смена от тук. Запазвам и тук вече мога да рефрешна. Ще отворя отново и ето вече виждаме, че всички наши бутони стават черни. По същия начин могат да бъдат конфигурирани и бекграундовете, както и самия текст. Друга кастомизация, която може да направите е в Preferences, в Customization, може да изберете по какъв начин да бъдат подредени Office Box адрес. Ако искате в вашия поп-ъп на първо място да се вижда адрес, например, а не Office, може да го направите последния начин. В тази кастомизация, спрямо това какво число сте сложили, слагате приоритет на конкретния метод за доставка. В случая искаме да бъде на първо място адрес, на второ място бокс, на трето място Office. Това е комбинираната опция, която ще видим и след малко. И го запазим. Когато се върнем и рефрешнем страницата, вече може да видим, че нашите опции са променени. Тук в момента също така виждаме, че имаме опция за дискаунт код. Ако по някаква причина вие искате да я спрете и не искате да я предлагате на клиентите си, може да използвате ето тази опция Hide Discounts. И съответно, когато се върнете във вашия магазин, тази секция ще бъде скрита. Ето тук вече виждате, че я няма. Друга опция, която може да бъде активирана на поп-ъпа е Terms and Service поле, в което общо взето клиентите могат да се съгласят с общите условия на вашия сайт. Нека го пуснем и да запазим, след което да се върнем тук, за да видим и как изглежда. Ето тук вече виждаме, че клиентите да продължат напред, трябва да се съгласят с това поле. Тук също имате няколко настройки. Ако изберете това нещо да бъде тикнато и запазите, когато клиент отвори поп-ъпа, той автоматично се съгласява с условията. Ето тук от тази опция може да изберете дали това да бъде опционално поле. С други думи, клиента може да продължи и без да е направил избор. С третата опция може да изберете ваши персонализирани страници с Terms of Service и Privacy Policy, ако не искате да използвате стандартните, които се намират в Shopify. Важно е, когато правите някаква промяна, да натискате Save, за да се отразява това и във вашия поп. Друга функция, която ще разгледаме е тази, която се намира в Delivery Address Behavior. И най-просто казано, това е начина, по който клиентите ви виждат информацията или след това тази информация по какъв начин бива запазена във вашия Shopify. Както виждаме, по дефолт първата опция е вече избрана. И какво гласи тя? Без значение по какъв начин се визуализира ето тук даден избор,
Вие прилагате начин на запазване, който е името на самия офис, куриера и целият адрес в самия чекаут. Ето тук виждаме формата, преминаваме на следващата стъпка и ето тук вече виждаме с максимално детално описание избора на клиента. Виждаме, че това е бокс на Speedy, виждаме как се казва, в случая бокс Speedy идва от това как са кръстени. Ето тук виждаме пълния адрес с номера на кутията и по този начин гарантираме пълнотата на адреса. Ако се върнем назад и спрем тази опция, това, което ще се случи, е, че този адрес вече ще бъде структуриран по съвсем друг начин. Ето тук виждаме само адрес, без пълното наименование. С тази отметка вие си гарантирате максимална пълнота на адреса. Съответно, клиентите, когато преминат на тази стъпка, ще бъдат максимално информирани. Ето виждаме отново примера. Със следващата отметка, това, което може да постигнем, е, че ако даден клиент по някаква причина направи промяна, да кажем, ето тук напише искам офис, примерно, няма никакво значение какво, при завършване на поръчката това нещо ще се презапише. Сега ще завършим поръчката и ще я видим как се вижда в бекенда на магазина, за да може да покажем всъщност какво се записва там и по какъв начин обозначава тази промяна. Ето тук може да видим и нашата тестова поръчка, която направихме. Първото нещо, което виждаме е, че има добавени два тага, адрес persistence и card difference. Това е в следствие на отметката, която избрахме тук. Когато влезем в поръчката, ето тук може да видим всъщност промените. Ние написахме на ръка, че желаем до офис. Виждаме, че въпросния persistence е записал това нещо по правилния първоначален начин. И ето тук всъщност може да видим разликата в адрес. Тук ни казва какво е променено. Ето виждаме, че това е оригиналния адрес. Това, което е било първоначално. И виждаме, че клиента е направил ето тази промяна. Това е много важна отметка, тъй като ако имате активирани на сайта си Apple Pay, Google Pay и подобни приложения, това, което правят те е, че много често съхраняват адреса на клиента и когато той направи поръчка, без значение, че той вече е направил ето този избор, от това приложение те презаписват неговия адрес. По този начин вие си гарантирате, че ще запазите неговия избор и съответно няма да се получат грешки, ако той е натиснал нещо в самия чекаут, било то по погрешка или просто е написал някакъв текст, който няма да ви бъде полезен и няма да ви помогне. Следната опция, която ще разгледаме тук е възможността да комбинирате доставката до Office и Box. Нека да видим как изглежда това нещо. В текущия пример, както вече разгледахме, ако отворите, виждате до Box и до Office разделени. Нека видим сега как биха изглеждали, ако искаме да ги комбинираме. За целта пускаме тази опция и я запазваме. След това трябва да се върнем в нашите конфигурации. Ето виждаме тук, че вече виждаме комбинирана опция, но виждаме, че тя не е активирана. Влизаме в нашата конфигурация и това, което трябва да направим е отново в вече ето тази, която е обединената опция, да я пуснем и да изберем Shipping метод. За целта ние сме ги кръстили по-отделно Office и Locker или може да направите нов Shipping метод или да използвате стария си. За целта аз ще използвам този, който се казва до Office. И съответно двете отделни опции ще ги спра и да не ги спрете, те автоматично се деактивират. Ето сега ще го запазя. Ще направя същото нещо и за BoxNow. Ето тук отново в комбинираната. Избирам си BoxNow. Това мога да го спра и запазвам. Нека видим сега по какъв начин се отразява това в магазина и какво всъщност се случва. Нека да рефрешнем. Ето, отваряме и вече виждаме, че доставката до Office и Box е комбинирано в едно.
Това е ваш избор, дали искате те да бъдат в едно или да бъдат разделени. Когато се комбинират, съответно в случая, ако клиента търси нещо да кажем в София, ще вижда както автоматите, така и офисите. Това е ваше решение и може да го конфигурирате по начина, който е най-удобен за вашия бизнес. Сега може да направим още една тестова поръчка, след което да се върнем отново в нашия магазин, за да видим и съответно каква информация е съхранена вътре. Относно телефона има валидатор, който следи за броя символи. Ако телефона е изписан в неправилен вариант, няма да се позволи да бъде завършена поръчката. В това число телефон може да бъде изписан с 0, с 359 във всичките варианти и той ще бъде форматиран по този начин. Нека да завършим една поръчка. Ще изберем този автомат. Преминаваме на следващата стъпка. Ето виждаме всичката информация. Тъй като сме в тестов магазин, ще направим поръчката с карта. Ето виждаме, че тя е завършена. Може да се върнем в нашия магазин и в секция Orders да видим и самата поръчка. Ето тук виждаме и самата поръчка. Може да видим цялата информация събрана в структуриран вариант. Ето тук цялата информация. Имаме имената, телефона и съответно всяка следваща система, с която ще работите, било то Fulfillment Center, ERP система или директно някой от куриерите, може да консумира тази информация, така че спокойно да създавате товарителници и да изпращате своите пратки.